Ой! What? Това нещо наистина лети. Не, какво правиш? Ле-ле-ле-ле-ле. Буквално помляхме този, който и да беше той. Но просто тук вече някой да ни се опре. Тези всичките коне и мале, ле-ле-ле-ле. Това е перфектният хибрид. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в поредният епизод на Need for Speed 2015. Както виждате, в момента пред мен стои този невероятен корвет C6 Z06. Точно така, това е едно чудовище. И честно казано, аз съм голям корвет фенбой. Не точно на Z06 варианта, който имаме ето тук, но по-скоро на ZR1 варианта, който е наистина невероятен. Може би една от любимите ми американски коли. Но, стига толкова бъбрене, нека се захванем с всички визуални подобрения, а по-късно с всички перформантните подобрения. Нека започнем с бодикитните и да видим какво имаме ето тук. Не знаех, че има лома бодикит в играта. Ле-ле-ле-ле, това е... Почти гарантирано, че ще сложа този лома кит на колата ми. За тези от вас, които не знаят, лома са просто мастермайнд инженери, които правят невероятни играчки за писта от всички корвети. Та, разгледахме бодикитовете и нека видим коя е следващата опция, а именно капаците. Нека видим какви капаци имаме тук. Зярено капак. Между другото, не съм сигурен, но мисля, че по тази кола ще може да сменим всички части с зярено еквивалента им. Тоест, мисля, че имат по-различни калници, имат по-различна задна броня и естествено капак. Та, това е зярено капака. Тук имаме още едно нещо. О да, лома капака. Което между другото би трябвало да е карбонов, но тук само следите вентилации са от карбон. Та, нека сложим зярено частта. Нека спрем на следващата опция, която са сплитеровиците. Тук предполагам ще имаме, да, стандартните. Не, всъщност това... What? Това не е стандартния сплитър, който получаваме от Need for Speed. Това е малко по-различен вариант. Както виждате, има тези свръзки, които свързват самия сплитър с бронята и позволяват на самото нещо да се регулира. Те имаме това, тук имаме стандартни сплитъри и да, това са още 3 дни сплитъра. Само 3 сплитъра, това е малко тъжно, но имаме канарди. Да, имаме едни канарди, имаме само тези два типа канарди, които честно казвам не изглеждат зле, но не мисля, че ще подхождат на билда, който искам да направя днес. Между другото, днес много ще направим нещо като стрит билд. Та, нека видим какви калници имаме ето тук отпред. Това са нашите фабрични калници и... Казах ви, нека плюснем тези зярено калници и да преминем към следващата опция. Уви, нямаме огледала, нямаме задни калници, нямаме прагове, което е малко тъжно, но пък сметка на това имаме задни брони. Нека видим какви задни брони имаме ето тук. Предполагам пак ще е някоя лома броня. Всъщност, $495 за бач. Това е доста. Това е доста за един бач. Ле-ле-ле-ле-ле. Но, нека го сложим на колата, тъй като това ще е един пълен ZR1 Transformation Kit. Та, вече имаме ZR1 Corvette. Малко стана като някой български джигит с някой баварец, който не всякъде има M-кови емблеми. Но, тук имаме малко повече от емблеми, тук имаме малко по-различни калници и друг капак. Така че, това може да се каже, че е почти legit ZR1 Corvette. Само ни липсва суперчарджера от ZR1-та. Но, нека видим какви други опции имаме тук. Ще продължим с ауспусите. Нека видим какви ауспуси имаме тук. Имаме стандартните Need for Speed ауспуси, които честно казано не изглежда чак толкова добре, колкото оригиналните. Така че смятам да оставя тези оригиналните тръби. И да видим какви дифузиори имаме тук. Та, това е нашия фабричен дифузиор. Та, тук имаме нещо различно. Имаме Race Style Diffuser. Предполагам го отключваме като сложим бодикита или може би като променим ауспусите. Нека видим дали това е така. Та, нека променим ауспусите набързо. Ще сложим примерно тези ауспуси и да видим дали сега може да сложим. О да, може да сложим Race Style Diffuser-а. Който честно казвам изглежда интересно, но не мисля да го сложим на моята кола. Не все още. Нека оставим фабричните ауспуси и да продължим с следващата опция. Тук имаме нашите стандартни дифузиори от Need for Speed. Неща, които честно казвам не мисля да слагам или защо пък не. Нека сложим ето този обикновения дифузиор. Изглежда достатъчно добре и допълва малко самата задница на тази кола. И да, продължаваме с пейките. Та нека видим какви пейки имаме ето тук. Това е нашия фабричен лип. Но кой ме интересува, защото имаме лома пейка, която изглежда доста интересно, честно казано, и мисля да я сложа на тази кола.
И естествено нашите класически гигантски пейки, маси за хранене и столчета, табуретки, маборетки, всичко. Маборетки? Добре, нека просто да сложим лъма спойлера и да продължим нататък. Всъщност, мисля, че вече разгледахме всички подобрения по този автомобил, така че е време да изплъкаме лома бодикита. Този раздут бодикит. И е време да изберем едни хубави джанти за този корвет. Да мисля, че се спрях на нещо. Ето тези Workmeister-и, VSXX или ето тези M1-ици. Честно казано, M1-ици подхождат малко повече на тази кола, та нека видим как ще изглеждат примерно, ако ги направим черни. И една идея по-големи. Примерно ето така. Та смятам, че това са джантите, които остават на тази кола. Нека си поиграем малко с тенса, примерно ще свалим една идея предницата, примерно е така. Ще снижим колата, примерно е толкова, и ще изкарам предните джанти напред, примерно е толкова. Да, това са джантите, които остават на тази кола. Това определено са джантите, които остават на тази кола. А сега, нека направим същото нещо и отзад. Мисля, че вече сме готови и нека да ми как изглеждат тези джанти. Оу, шит! Изглеждат прекрасно. Ле-ле-ле-ле, този корвет изглежда невероятно. Просто вижте колко добре изглежда тази кола. Между другото, забелязах нещо. Вижте този бач. Та тук имаме Z06 бач, а тук отзади имаме ZR1 бач. Това стана малко като, отново ги дам за примерно, да, българските BMW джигите. Има ZHP пакет и слага M бач. Нека махнем просто баджа на задната броня, защото не искаме да сме джигити. Сега е много по-добре. Мисля, че покрихме всички опции под тази кола. Между другото, нека оправим малко стенса да изкараме задните гуми назад. Не да им добавяме камбарионе. Не искам да добавям камбарионе, излишно камбарионе, а просто да изкараме задните гуми назад. Да, не назад, а настрани. Ако ги изкараме назад, ще стане малко лошо. Но, смятам, че колата изглежда прекрасно в момента. Единствено, остана да променим задния номер и да намерим хубав дизайн. Окей, дами и господа, мисля, че се спрях на идеалния цвят за тази кола. Именно е с това сиво. Смятам, че то подхожда на тази корветовица просто идеално. Не мисля, че има цвят, който, честно казвам, да изглежда по-добре на тази кола към момента. Та, може и да има всъщност колебах се между червено, защото... Нека ви покажа как изглежда червеното. Та всъщност нека ви покажа как изглежда и червено. Ето така изглежда червено. Но честно казано, сякаш искам сива кола. Да, просто вижте колко сатъл и бистли изглежда това нещо. Просто нямам търпение да го изкараме навън, за да видим как ще изглежда тази боя там. Но просто в комбинация с тези черни джанти с дълбока чиния, това нещо изглежда като пълно чудовище. Та! Мисля, че вече сме готови с всички визуални подобрения. Та, между другото, спомняте ли си как? Самото начало ви казах, че разликата между това и ZR1 варианта е само един суперчарджер. Та разликата е малко по-голяма. Нещо, което забравих да спомена. ZR1 варианта е 6,2 литров LS9 двигател, докато това има 7 литров LS7 двигател, който е атмосферен. В момента имаме... С какво да си поиграем? Да, имаме 7 литров двигател, който трябва да тунинговаме. Преди да започнем да го преправяме, нека се запознаем с фабричните характеристики. А именно 505 конски сили, максимална скорост от 318 км в час, четвърт милата става за 11,66 секунди, при номинална скорост от 204 км в час и ускорението от 0 до 100 става за 3,73 секунди. Доста добри характеристики, а? Та нека видим какво ще може да изцедим от този 7 литров Pushrod LS 7 двигател. Естествено започваме с филтъра, 4 конски сили отгоре, след това ще добавим интерколеровицата за, не знам, може би суперчарджера, може би турбатата, we shall see. Но също така ще добавим смукателен колектор, горивна помпа. Освен това, нека видим всъщност докъде ни дига турбатата, та дурбутата. Това е нова дума, дурбутата. Хаштаг дурбутата. Ни дават 835 конски сили, докато суперчарджер ни дава 645. Интересно. Добре, мисля, че ще спрем на турбутата, но нека не бързаме. Нека видим как ще се изменят тези характеристики, когато апгрейднем всичко. Да, ще добавим Standalone ECU, естествено, за да може да програмираме този двигател, да го ремапнем както си трябва. Естествено,
енджен блоковицата. След това ще добавим едни хубави ваучета. Ето така, това е глави. Естествено, нека добавим колектори, те ще са ни нужни. И изпусквателна система. Вече имаме 696 конски сили, максимална скорост от 371 км в час, ускорение от 0 до 100 за 2,7 секунди. Това е много бързо, между другото. 2,7 секунди, това наистина е доста, доста бързо. Та за кола, която тежи 1450 кг, това не е никак зле. Естествено, нека апгрейдим трансмисията, след това ще апгрейдим окачването. Ще добавим регулируем диференциал, естествено. И, за гумите. Добре, нека се спрем за подобен тунинг, като не им двойката, само че не точно. Ще сложим дрифтови гуми, тъй като искаме от време на време да парзаляме този корвет. Също така регулируваме спирачки, регулираме ръчна спирачка, естествено sway барове, стабилизиращи штанги. И сега ни остана само да добавим турбината или суперчарджера. Та, с първата турбина още имаме 863 конски сили. Това е доста добре, между другото. Та, с суперчарджера, конете ни стават 808, ускорението ни от 0 до 100 става за 2 секунди, ле, това е много бързо, а с турбота става за 2,13 секунди. Нека вен четвърт милята, да, определено ще заложим на турбота. На кои турбота всъщност? Да, този път мисля да заложа на A-Style турбините, та нека ги плоснем с тук. Та вече имаме 1061 коня, максимална скорост. От 378 км в час. Ускорението ни от 0 до 100 остава за 2,13 секунди и четвърт милята за 9,16 секунди. Преноменална скорост от 260 км в час. Мисля, че това ще е една доста бърза кола. Знаете ли какво? Оставям с червени брембота. Имаме червено на самия бач, самия корвет бач. Имаме червено на регистрационния номер. Освен това, имаме почти навсякъде червени детайли. Затова, нека оставим тези червени брембота. Също така ще оставим написаните гуми и мисля, че е време да настроим това чудовище. Та това са настройките, които смятам да използвам. Смятам да увелича съвсем леко налеган на предните гуми, примерно така, ще оставим така налеган на задните. Да, тук използвам подобни настройки като на N2-ката, но те са честно казано универсални, работят при доста коли, особено колите са задно. Естествено, брейкинг дрифта си ще го оставяме, дрифт стабилития също така го оставяме. Ако го махнем, може би ще се получи нещо забавно за дрифт евенти, но честно казано не смятам да рискувам. Ланч контрола го оставяме изключен. Та, нека заключим диференциала, една идея повече, примерно днес тук. Оставяме downforce, така, брейк, спирачната сила оставяме тук, брейк баса също. И може би ще направя пружините една идея по-твърди, примерно е така, sway баровете също до ето тук. Нитро ще го сложим една идея по-към сила и смятам, че с това сме готови. А сега, нека излезем навън и да чуем как звучи това нещо. Окей, дами и господа, вече се намираме навън и нека чуем как звучи тази корветовица. О, този труден старт, леле. Просто знаете, че тук има модифициран огромен V8 двигател. Дим, това нещо звучи като чудовище. Та сега, нека видим как се управлява то. Holy shit, това нещо ускорява доста бързо. Леле. Та, да, подобно на M2-ките, то обича да дрифти, но мога да ви кажа със сигурност, че не се управляват еднакво. Holy shtoinks, тези две коли се усещат по коренно различен начин, както трябва да бъде. Честно казано, тази корветовица се усеща много добре и просто има изключително много мощност. Горе-долу и двете коли имат по 1080 коня, но тази се усеща някак си по-мощна, особено при средните обороти и при по-низките скорости.
Докато M2-ката беше една идея по-пъргавата кола, това е една идея по-балансираната кола. И ако честно казвам, трябваше да оприлича тази кола на някоя, бих я оприличил на M3-ката, тъй като имат подобен стил на управление, въпреки че M3-ката е доста по-тежка като цяло и не чак толкова пъргава. Докато Corvette някак си пада между точно M2-ката и M3-ката, което го прави доста интересна кола. Между другото имам чувството, че това нещо чисто и просто ще блести на някое спринт състезание, което смятам да пусна сега. Окей, дами и господа, в мен се намираме пред ето това спринт състезание, което се казва Burning It In. Та, нека видим за какво става въпрос ето тук. Мисля, че самия евент е с medium трудност, което честно казано е окей, защото това би трябвало да е състезание с доста интересни завои. Тук се състезаваме срещу една Supra. Доста интересна Supra. Имаме GT86 и естествено Golf 1 GTI. Та нека издухаме тези приятели с нашата короветовица и просто това нещо лети. Това нещо наистина лети. Не, какво правиш? Буквално помляхме този, който и да беше той. Та между другото, тук имаме още едно голфче. Имаме и едно Volvo от тези тежките старите волвации. Мисля, че беше 240D, нещо от сорта. Окей, нека малко внимателно. Къде се овъртяхме този път? Бре, всички са на километри пред мен, но честно казано, тази кола се усеща доста добре на подобен тип завой. Тъй като виждате, ако искам да изнеса съвсем леко задницата за едно леко дрифтериране, може да го направим без никакъв проблем и просто когато излезам на някоя права, вижте какво става. Майко мила, това да, голф единичка е бахти слипър. Къде беше напред пред цялата група? Holy shtoinks. Но просто тук вече някой да не се опре. С тези всичките коне и малелелелеле. Ние буквално се увъртяхме. Та, изобщо не съобрази, че се движа с такава огромна скорост и това голфче. Това голфче много ме радва. Изобщо не прецених, че се движих с такава огромна скорост и просто посрещнах мантинелата, както по принцип не трябваше да става. Но, нека ви изпреварим от тези тук. Надявам се този път да не пропадаме през мапа. Молете се Need for Speed, не ми прави лоши номера. Окей, okay, сега всичко е наред. Нямаме незареждащи части от мапа. Добре, това е кофти завоя на самата магистрала. Оп, оп, оп. Добре, всичко е под контрол. Всичко е под контрол. Движим се малко бързо, между другото, и това не ми хареса, защото всеки момент може да се отвори една бездна и да паднем в нея. Ле-ле-ле. Тук стана мизерия, честно казано. Вау! Блъснах се в 1 000 000 препятствия, включително бариери, други коли и всякакви работи. Но това спринт състезание ми харесва. И е, това имам предвид смисъл. Това е перфектният хибрид между дрифт кола и грип кола. Просто дрифта в грип. Да, дрифта в грип е, това е нова дума. И е по-скоро прецизност. Прецизност. Да, това е прецизността. $3500 един наистина прекрасен автомобил. Но между другото, в момента има още нещо, което искам да изпробвам. А именно да направя едно драг състезание в тази кола. Но преди това ще минем да заредим от тези тук, защото знаете моите шеги. Моите супер дженерик шеги за американските коли. Как те изпиват ето тази горката бензиностанция ето тук. Но важното е, че в момента сме поправени. Та, дами и господа, нека видим от какво е направена тази корветовица. Пуснах спита на улицата и нека видим от какво е направена тази корветовица. Оп, тук ще се състезаваме срещу нашият вечен враг, вечен несъществуващ същност, именно Dodge Viper-ионето. Нека видим как ще се представим срещу него. Предполагам, че ще го издухаме, ако е фабричен Dodge Viper. Добре, това е един good burnout. Поне не overcooked. Смятам, че това си е прекрасен диапазон за ланч. Перфектен ланч между другото. Това нещо се изстреля доста бързо. Благодарение на всичкия този въртящ момент. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Това нещо лети напред. Просто вижте за какво става въпрос. Може би, ако имахме малко повече нитровица, си бях настроил нитрото по малко по-ръчен начин, това нещо ще да бъде доста по-бързо. Но 28,68 секунди, мисля, че беше времето ни. 28,95 секунди. Сигурен съм, че това може да го смъкнем с още, тъй като не беше перфектен рън. Имахме хубав ланч,
но на някои места превключих малко по-рано, отколкото трябваше. Но преди това, това нещо се усеща изключително бързо. Горе-долу са еднакви съвсем двойката на този драг евент. Отново, ле-ле-ле-ле. От какво са направени тези драйватари? Ле-ле-ле-ле. Този вайпер буквално се блъсна 5 пъти в стената отстрани. Тъпи драйватари. Но дами и господа, това мисля да бъде всичко от днешния епизод на Need for Speed 2015. Надявам се той да ви е харесал. Ако е така, знаете какво направите. Преплеснете лайк бутона, също така не забравяйте да се абонирате и с вашето се на следващия път. Чао!